Новата година за ромите започва през нощта на 13 срещу 14 януари с празника Василев ден. Ромите празнуват 3 дни – 13, 14 и 15 януари, като на 13 януари е втора бъдни вечер, 14 януари – Василица, а 15 януари – Марго Васил. Айде дела бакталея васина, те деме чавен, зор са стипе, те делен, те барно чаве, те сикон, те завърши зен. Ту на Англе, а ме палто. Повече от половината от чути тя ще храни семейството.